10 minute. Какво фраги коктейл? Такова ли ще вземеш? Това е красиво. Добре, пише, може би беше правилно. Изпърсва ли съм се червилото на виното? Не, не съм. Добре, не съм размазана. Не, изобщо не съм. Но толкова е красиво. Не. Е странно, че се движи, но да. Да. Разбрали ме, кой иска да кажа с това? Не, разбрахте, просто не мога да подкарам. Сериозно е смисъл. Не е нещо, което не ми кара вече. Та не си го усеща. Алкохол и фраги дринки. Това са безалкохолни напитки. Да, колко ще взема едно такова стига. Ама аз ти дължа пари. За кое? Искаш ли в кеш да платим? Да, може в кеш да платим. Да. Не да ми даваш. Защо? Ти да платиш. Добре. Това са парите, които на теб трябваше да ти ги върнат и с тях ще ги платя. После трябва да ти върна още едни 20 евро. Кой? Ти харесва ли си? Кой искаш да поръчаш? Hello. So, one of this. This is out. This is out. Okay, then the top one. Yeah. Мога ли аз да се кажа? Да, може. This one. Yeah, but you got it. Се спуши. And one the Grinch with the rum. With rum? Okay. Що стана? Нищо. Нещо скъпо ли повече? Не, просто почне. А що така направиш? Нищо. Изненада. Пак ли взе нещо скъпо? Не е скъпо. Мисля, че Точно. Колко пари? Значи, ако 10 евро средно, ще дадем 30 евро. То си 60 лева. вече дадохме така. 60 лева. Да, но просто е много хубаво. Ние не сме заедно, така че би ги дал. Моят гледам с хубава гледка. Добре. Чакай да ги питам кога ще ходят на ресторанта. Аз ще дам мъка. Добре. Може да си пише нещата. Също ли да говоря? Не. Следващите са overpriced. Еми, да. Много е хубаво.
Колко часа смятате това? Как звучи? Не, ще ме разберат, нали? Защото никой не ми отговаря. Да ходим. Може би. Птичко. Сме заедно само. Да. Това се върти. Да. Това всъщност се върти само. Нашата платформа се върти. Да. Това не се. Това е уникално. Виж, това също. Това на мен. Да. Вау. Добре, това напълно се осъща. Сега тортата, която си поръчал, нещо, което си поръчал. Как разбра, че е топка? Беше познавам, друго няма да измисля. Ще е вкусно това. Те не отговориха. Как се запомнил къде ми сте? Ихо, моля, кажете, за да знаем към колко дни. Ключи сте ли? Да знаете. Не сме решили. Съм ви получих. Малко разслабно прави. Това беше изненадата. О, търта. Това е някой специалитет. Това Така ли? да. С какво е? Просто така. Стопен облог. Креми чизкейк. Толкова скъпо 5 евро. 6. Ще капа? Добре. Това е. Това не може да се счупи. Капе. Капе. Аз пъс мислих, че не се върти. Това с лимончето. О, да. Мислих, че не се върти. И си викам... все пак как ще си избера една страна, която искам да гледам. Не, аз не разбрах. Това, защото ти не искаш там към празалката. И си мислиш, че не се върти. Да. Да. Аз го видях още преди това, защото идваш по-да почна съм мърдан някъде си. И си викам, моля. Това е отвратително. Така ли? Трябва да душно. Тук има малко хол. Кой? Има съвсем малко хол. Да, Не се знам. усеща. Може да го опиташ, вкусно е. Не е нищо особено. Ами моите.
Да, това е твоята сигурност. Страшно красива. Да? Моето принче почна по колкото вид. Нали? Пробвай. Има 0,0% перал. Много е тъпо. Моля как се караме пешо. Караме се, да. Аз се радвам, че... Какво? Не знам, но... Много гушена усмивка. Ми... Да. Не ми е достатъчно това. Ако искаш, може да изговорим нещата. Сега? Когато е окей. Това само да питам, това е канал, така да. Защото сега сме на север гледаме. Да, ние минахме по Дунава, реално. То се водеше някакво отклонение на Дунава това. Или това се ми в Дунава, не знам. Не знам. Вече е красиво. Ти добре ли си? Да, добре съм. Много. Благодаря ти за тази много красива. Реално без тебе нямаше как да бъде. Също колегите не са лоши хора. Какво? Колегите не са лоши хора. Да, колегите ми не са лоши хора. Си сигурни. Хилда е малко по-такава. Хилда? О, да. Какво имаш предвид за нея? По-дистанта. Предполагам. Аз на Хилда нямам доверие. Да. Не знам. Много е спокойно и мило. Аз виждам нещо лошо в нея. Понякога правя неща, които са нелогични. Но кое наистина не мога с добро ги правя. Примерно това за Дидо да го питам на самия. Това е страшно тъпо. Така. Поне да ми беше казала. Беше направила подобна ситуация на Сиси и на Йони също. Те нали там с ИГБ, История геополитика на Балканите, карат заедно лекции. И Йони си бяха харесали двама. Един от двамата ми беше последвал Хилда. Да, и Хилдото знае за тях, че ги харесва. И един ден Сиси решава да столкне профилите на те и вижда, Хилда ги следва. И чак тогава се разбра, че те са последвали Хилда и тя им е върху. Въобще не им е казала за това нещо. Да, мен малко не ми пасва в картинката. Не ми е като се катали малко.
Мен ми вика в началото скрито не мога. А сега, ако се разсърдат, че сме закъсняли, като са решили да вечерят по някакъв час, да се развикам. Ще съм скрито не мога, така че. Die hat gehabt bis Ende. Нещо, което забелязвам, че голяма част на нещата, някои от нещата стават заради мискомуникация. Но дори да си кажеш, нали, нещата, някои хора дори да ги говорят уж, не казват какво место. Тъй, че са та, с какво да говориш? Понякога. Аз говорих за дома. Аз не че говориш за колегите ми. Защото понякога съм се опитвала, нали, да ги попитам да ги разберат какво всъщност не си мислят, обаче. Това и да. Теб сега ти е много трудно време. Теб сега ти е много трудно време. Аз го виждам. Разстроена си просто на 1000. Отговориха ли колко ще? 17. Няма да стигнем до там на време. Иди излъждиш. Аз мисля, че по-важно време е сега. Да, между другото. Мисъл, и те понякога казват някакви часове, пък закъсняват. Така че. Си се обичали ние пък. Не, смърчам. Да. Ще оставиш ти малко тъп. Аз почти не хапнах. Не знам, аз гледам как говориш, аз хапам, оставам ти поведа, оставам ти поведа, оставам ти поведа, като не накъра малко остана. Няма нищо. Да си взема взема. Това е много ръси. Да, защото е дъгрен. Да, не ми харесва, че е кокос. Не харесвам кокос. Не знам. Да се гледаме един тук. Гледката. Малко съм се смесени чувства към това. Не знам. Аз знам, аз сещам как е по-винаги. Значи за 20 минути правим една пълна обиколка. Така ли? Вече направихме между до дома. Не сме. Как бе? Минахме вече двата. Нямаш... Парзалката? И ние не започнахме парзалката. Парзалката беше някаква етап. Да. Не, помня, че се виждаше виенското колело точно на теб. Като почвахме, да. След малко го правим. 20 минути. Много яко. I want to do it in the dark.
наистина. Какво е наистина? Тя си мисля, че... Какво си мислиш? Не са ми смешни на колегата малко. Никога не Хилда. Ние сме им смешни. Ние. Не, те просто не са в нашите обувки, за да разберат каква е ситуацията. Значи ти го виждаш така. Не, просто взимам твоето наблюдение за вярно директно. Може да не е вярно. Може да не е вярно. Това не е ли? Да? Нещо, чакай сега. Това е някоя забележителностите. Това там е Шон Брун. Нали? Това далеч. Жълтото. А и това е Свети Стефан. Не мога да знам какво казваш. И това е в средата. Да. Това е Свети Стефан. Би трябвало. Това е много хубаво, просто уникално. Беше, може би, едно от най-добрите места, което сега сме посещавали. Не знам, виждаш ли е тук? Този пътя. Да. Как последните часи прилича малко на мост, където се е вдигнали някакси, които ми дават нагоре надолу. То не е ли мост това? Ето си е мост, ама идеята ми е, че някакси едно е вдигнат. Има една сянка там горе, където се едно е края. Виждаш ли се едно лицата телепортира сега? Да. Да. Малко да. Много яко. Това е моето навсякъде. Искаш ли? Ще изям кокос. Не мога да повече. Изяжда го, на мен хич не ми харесва. Но мразя кокос. Не знам какво ми харесва. Мисля, като го натиснеш, ще издава странен звук. Но такова скърцащо. Меко и сухо. Кое е вкусно? Пак това е. Благодаря. Ние сме там, далече вдясно. Хотела, да. Не знаеш, че би трябвало скоро да си видеото. Да. Защото това 44 ти е максималното паметта, което ти поддържа. Не знам. Сега ще го кача в мрежата. Да, Как се говорим? нищо. Ще да не. Давай. Не знам. Имам чувство, че сега като пристигнем и те ще бъдат начумерени, ще са ни ядосани. Ще го мислиш толкова? Не знам. Не трябва. Наслаждавай се на момента. Няма нещо. Нашите сънародници чужди, които викат пред нас.
Нямате ли къде те държа? Кажи ти нещо. Само да говоря. Да, защото аз те слушам. Бе, сега ще слушам. Какво да кажа? Ти ли се споделя? Не знам. Не какво да споделя точно. Продължавам. Сега ще споделя нещо. Добре. Колегите ти са силни. Хилда и Мартин. Забелязвам, че Хилда и Мартин още от началото сигурно умили това нещо, не сте това много копичката. Те са си заедно само двамата. Сякаш ти повече си... Защото Хилда не ги приема много. Си силни, толкова. Нали, ти ги приемаш. И в същото време идва само при тях. Идва при тях само когато Мартин не е приема. Това ми прави много впечатление. Това пък не съм обърнала внимание. Обърнала съм внимание, че у нас някакси Сисиони ми е по-приятно с Хидето. Не е вярно. Не знам, сякаш по-приятелски се държат с тях, пък при мен Види Джаз. Аз го виждам. Те са по-внимателни. Така да го кажа. Ето именно внимателно. Да, не, мисъл. Да, защото сигурно съм ги наранила за това. Просто защото някакси си притесняваш. 10 between 15 minutes check close. Oh, alright. О, окей. Can I give you that check? Yes, Yes, Because we have done a private party. So, the private exclusive party. Because earlier there was a... Can we pay cash? Yeah, it's 25 and 30 cents. 25 and 30. Да, нищо ти го повтарям на английски. Да не изкараш от моята канта. Не, някакво. Добре. 10 minutes you said. Yeah. Oh, okay. Трябва да оставим... Знам. Ето. Do you maybe 30 cents? No. Okay. Just round it up to 30. Oh, thank you so much. So 10 pack, right? Right? Yeah, thank you. Иначе изпивам го на бързичко. Той и аз. Ма те затварят. Да, казаха, че ще правят прайват. Мисля, частно парти. Ами, ми гониха, но... Няма нещо. Представяш ли си някой да резервира цялото това? Да, наистина. Това е носи си сватбата. Да, значи... Има 10 минути. Мен ми е тъпо. Всички хейтя Сиси. Тя, че Е толкова зле. е недорасла и няма морал за някои неща. Да, обаче всъщност е много мила и добра. Аз виждам малко себе си в нея. Сега тя като мен е за някои неща. Да, и аз виждам така. Просто детска радост, но също време и... Как да го кажа? Как беше тази дума? Не недорастване. Наивност? Да, наивност, точно. Аз винаги съм бил някакъв наивен. Да. Не грам ми е лош шега това нещо. Но така ти позволява да се радваш истински. Да. Мен пък
Като че ли понякога просто не ти да се замислиш за околните ми, си действаш как ти дойде. Първо сигнал. Така го виждаш отстрани. Просто първо виждаш пингвини. Отхукваш към пингвините, въобще не ти пука. Викаш ли на останалите, плашиш ли животните, блъскаш ли се някого? Ами не, аз не се замислям за това. Не съм умерено, това реално не е умереното, което го правя. Не е нищо, просто емоциите не си ги държа в себе си, ми става малко да се изпуснат, така да се каже, но не е прекалено много. Може ли да ми подадеш това, защото всички други да ми подадеш на чантата. Вътре, където ми е гримовете, да си сложа червила, за мен ще прекъсна. Просто не видях, че всички стават изведнъж. Да, те са. Добре, аз ще изпита некс. Какво викаш? Викам, че това за мен е добро качество. Добро качество да ти показва околите. Има разлика между това да ти показва околните и това, което ние правим. Не знам, според мен може да се enhance на това и да стане още по-добро качество. Като хем умееш да се радваш, хем се замисляш за околните и не ти е проблем това, че се замисляш за околните. Защото ти го кажеш, като нещо отрицателно, да мислиш за другите, като това не е... Ти го кажеш едно, аз не искам да се обожавам на другите, искам да се радвам. Ти може да се радваш и да се замислиш за това. Ти клониш повече към това да... как да го кажа, да се съобразяваш с останалите, да не им е гадно, така. Случайно да правиш нещо за своите действия. Докато ние повече клоним към аз се радвам, аз съм щастлив, много ми е хубаво, не прекалявам. Защото аз съм сигурен, че аз мога да бъда някакъв абсолютно ненормален, ако си откача емоцията в конкретна ситуация. Да, и просто го казвам, така че... Аз никога не искам на това, но не съм чак толкова... Не съм на 1000% внимателен, какво се случва, че с някакво мъничко нещо мога да направя някакво нещо. Внимателен съм да направя големи неща, но не чак толкова малко. В конкретна ситуация, не по принцип. По принцип искам да се пидам на кеф. Да. Виждам. В принцип съм people pleaser. Виждам на хората да ми е кеф. Веднъж Симон ми беше казала. Аз си мисля, че съм people pleaser, докато ме срещна. Ти си Максимус. Това ти го спирам, знаеш? Да, спирай.